Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Wargamer TV. Както знаете, започвам поредица на Шампионска лига, т.е. на PES 12. Така, значи още не съм оправил този проблем с патчът, нали? Затова те на Шампионска лига емблемите са оригинални. Така, значи това мисля да започна с Барса, защото един беше писал с Барса. Не набрах доста гласове, но мисля да направя един така, просто после ще направим също гласове пак, но мисля така една пробна поредица, така да се каже, да направя на Шампионска лига, горе да видя и аз как съм. И затова този път избора ще е мой, ще започна с момент само. Няма да е с толкова силен отбор, затова ще избера Олимпик Марсилия. Като изцяло не им знам имената, значи ние сме в С група с Наполи, Аякс и някакви Краков, Висла, някакви. Така, и ето ги другите групи, така да видим. Значи ние ще играем на 5 минути по време, защото повече не може. Ще го направим на регулър, тъй като не съм толкова добър и смятам това да е. Така. Сега нека да видим матча. Срещу Наполи смятам, че ще е доста труден матч, както така мога да кажа. Това всъщност, да ви кажа, не е нито поредица, нито нищо. Просто един пробен матч е така на Шампионска лига с моят отбор, нали, по избор. Но така нека започнем матча. Екипите да видим. В момента игра с джойстик и тук нещо, копчето, което се върти на 90 градуса, нещо е бъгнато, но няма проблеми. Става. Значи ние ще играем с този екип. Така, нека малко тук объркване снах, тъй че ето с този ще играем. Ние. Така, готов ни е екипът и нека започнем матчът. Сега тук сме долу в съблекалните, ще излизаме всеки момент. Ето ни, съдиите. Така, може да чувате някаква музика, обаче, понеже съм тук до един така басейн, нали, и може да чувате музика, но това е друг въпрос вече. Така, намалил съм звука, тъй че няма да може да чуете химна на Шампионска лига. Ето, нека оставим това. Смятам, че нашият състав не е добър, тъй като не съм запознат доста с съставът на Олимпик Марсилия. Така че, нека да видим какво ще се случи. Първо да изгледаме и химната на когато се нарече футболистен. Така. И сега ще започва. Така, всички вратари на PES излизат някъде предпоследни или последни. Не знам защо е така, но това няма значение. Не е толкова голям проблем. Така че ето го Манданда. Доста добър вратар като изцяло. Стабилен е. Така, ето го Манданда. И там други, не знам точно става, не ми знам имената. И така, Кавани доста опасен, ще трябва да се нали, да го пазиме доста сериозно него и да го притискаме, когато се оправят атаки, защото той е един доста опасен футболист. Пасове сега. Така, сега виждате как на Наполи почват италиански футбол и нарушение тук. Не беше кой знае какво нарушение, но все пак си е нарушение и е възможно. Така, центриране вътре и там се справят нашите футболисти. Топката е отново в притежание на
Наполи и сега атака. Но тук се опитах да дам един пас, но обаче този пас не се получи. И отново нарушение. Само да не стават бойща, защото ще е доста опасно. Вътре центриране и доста опасен изстрел, като изцяло доста опасно центриране вътре. Това можеше да стигне до гол, но за съжаление топката излиза в аут или в корнер, не съм сигурен. Мисля, че има играчи удари. Не, в корнера ще Манданда смята да разкъса да разцъква на късо. Така, Морел. Добър пас сега. Сега тук ще опитам. Това беше някакво. Крачочето. Но все пак се объркахме тук. Ето виждате как Сисели, кой беше този някакъв Едуард Сисели, не знам точно. Се опита да притисне играч на Наполи, но всъщност не се получи. Сега задържане от тук, доста добра питичка като изцяло. Добре разцъкват нашите играчи, но просто нямаме шанс да стигнем до тяхната врата. Наполи все пак не са никак лош отбор. Доста добри са като изцяло. Имат доста добри футболисти. Излиза на Манданда и добре, че беше там защитник, иначе това беше, можеше да се стигне до гол, но все пак защитник, както винаги се прави тази. Сега тук никой не взима. Топката е попаднала и виждате как се удря в тялото на някой. И топката е излезна в тъч. В полза на Наполи. Така. Нашият играч нещо. Каква грешка на нашият играч, но тук се справя доста добре защитник. Като изцяло. Така. Все още не съм подготвил и новата поредица на Call of Duty. Просто клипът е 4 гигабайта и просто малко трудно ще направя това. Манданда излиза и лови без никакви проблеми. Сега фърляме към Фанин. Сега така пас. Какво ще направи тук? Съотборниците са доста глупави и виждате как сами се сблъскаха, но тази грешка е правена, за съжаление, отново грешка на защитата. И сега какво ще се случи тук? Дали ще има гол? Не, както винаги защитата си прави грешката. Доста грешки видяхме до сега. Просто това беше някакво изключително опасно връщане назад. Така, няма тук никакъв фаул. Сега ще се опитаме да минем. Фанини, така, дали ще имат остро центриране вътре. Топката е излезна отвън. Опитах, иначе видяхте каква така горе-долу добра атака се получи като изцяло. И край на първото полувреме. Наполи, Олимпик, Марсилия 0-0 се оттеглят. Така, сега център за нашите Олимпик, Марсилия. Така, ще се опитам да разцъквам повече на пасове, тъй като виждате как, като задържа, или като се я подаде, и виждате как се я повеждам напред и те просто така, добре, тук пробих, но за съжаление защитата на Наполи беше отново безгрешна и се намеси перфектно в тази контратака. Сега тук доста опасно изчистване атака. Какво ще се случи? Това излезна. Мисля, че извън вратата. Но какво правят защитата на Олимпик Марсилия? Добре, че беше до някъде изсиван. Не до някъде. Добре, че беше този вратар да спаси това положение. Иначе видяхте чистият гол, който се получава сега. Каква грешка? Отново Фанини нещо тук не се справя по най-добрия начин. Така, значи искам да кажа за FIFA и PES. Значи, не се обиждайте и феновете на PES. PES е изключителна игра, обаче като изцяло физиките на играта са доста реални, нали всичко. Каква атака! Само погледнете пробивът. С мъчение минахме защитникът на
Наполи, но все пак подадахме и какво направи играчът на Наполи? Изпрати топката някъде в трибуните, публиката. Затова сега атака на Наполи. Какво ще се случи в тази атака? Дали ще стигне до гол, шпагат и какво има тук в тази ситуация? Дали има дуспа? Двама човека с доста груб шпагат. Пряк свободен удар, доста отблизко. Това е много опасна ситуация. Така, какво ще стане на този пряк свободен изстрел и... Добре, това беше изключително опасна ситуация, но за съжаление стената отбранява и този опасен изстрел. Не мисля, че беше толкова опасен, защото сега центриране, дали ще се справи там наш играч, не се справят по най-добрия начин. Така, сега атака. Ето виждате как просто много дълго си пускат. Добре, тук видяхте невероятната атака, която се получи сега. Атака, какво ще се случи? И това беше просто изключително тъпа грешка на Олимпик Марсилия, защото това просто не можеше да бъде пропуск. Така, значи нашите играчи играят доста предпазливо като изцяло. Така, значи на регулър не е кой знае колко лесно, все пак така, колкото за добре да кажем втори сезон, защото ще има и втори сезон, да, и втори сезон ще има на всякакви игри, дори превъртания, но в момента остават ни 2 месеца до училището и просто като почнем училище няма как да снимам, нали, защото трябва да се учи доста, че сега кандидатствания, работи и трябва да се учи. Но това е друг въпрос. Има още 2 месеца. Нека да се порадваме и на тези 2 месеца. Без това даскало. Така, сега учо ли там как беше? Подаване, пас, какво ще се случи тук и там се намесва защитник на Наполи. Така, сега атаката за Наполи отново е в топката притежание на Наполи. Сега тук гони футболист. Това беше изключително опасно, но там какво става, дами и господа, доста добри намеси видяхме през това по време. Тук много идеална намеса. Сега изстрел отдалече. Какъв беше този смешен изстрел? Така, значи това беше просто... Ето какво става, нарушение. Този съдия че ли свири повече за Наполи, но както казах, Наполи са един доста класен отбор и могат да всичко да изработят, нали, фалове, фаловете да изработят и просто са доста класен отбор като изцяло. Видяхте, биха и сега тук много проста грешка, като изцяло вижте, биха дори, мисля, че и Манчестър Сити на Лига Европа. Като изцяло Наполи са един доста добър отбор. И така свърши матчът, 0-0 е матчът. Така, надявам се да ви е харесал този епизод. То всъщност не е епизод, така едно клипче да запробно горе-долу. Надявам се да ви е харесал този епизод. Това клипче. Довиждане, до нови срещи и скоро очаквайте и поредицата. Гласувайте все още с кой отбор да започна. Долу в описанието на този клип или на другият клип, няма значение, но гласувайте се пак да знам гордо така с кой отбор да почна. Просто там имаше 2 коментара, нали, кой с Рома, нали, с Рома съгласен съм, обаче с Барселона не толкова много, защото са доста много класен отбор. И просто аз искам да почна с някакъв такъв отбор, да кажем, ето, виждате сега тук Динамо Киев, Динамо Загреб, Вилареал, въобще Валенсия, с такива отбори, някакви Лио, например, като Олимпик Марсилия, Олимпик Лион и това е общо взето, нали, което искам да ви кажа, не сега Милан и те отбори. Просто, ето да кажем сега, Аякс също става и Висла става, Бенфика, всякакви отбори, но да не са такава класа като Байер Мюнхен, Барселона,
Милан и такава класа, Манчестър, но така средна класа да са. И това, което има това е този клип. Надявам се да ви е харесал. Довиждане и очаквайте скоро и поредицата, както казах. Чао, чао!